rage. You dare approach Ra's al Ghul? You've brought him back too many times. The Lazarus dream's all that's keeping him alive. He will rise again. Здравейте, мои скъпи приятели. Аз съм Чар Смага. В последното епизодче на тази уникална игра спасихме Мистер Фриз и успяхме да спасиме неговата съпруга Нора, с която той ще живее последните си часове. Както виждате, в момента карам непробиваемата, брутална, изключителна кола от филмът Батман срещу Супермен от 2016 година. Искам да спра някъде, за да ви го покажа Батмобила. Колко яко изглежда. Вижте колко е брутален. Само искам да видите как се отварят вратите. Само че искам да влеза в някой тунел, където не вали толкова много сняг. И както генератор на Мистер Фриз взриви, тук снега е брутален. А, перфектно. Ето тук може би ще паркираме, за да ви покажа уникалната кола. Видяхте ли как се отварят вратите? Брутално. Много ме кефи. Изключително бърза. С по-модерен ракетен двигател. Огромни гуми. Няма, разбира се, такова снаряжение като предната кола. Има картечница отпред. Но уникална кола. Уникална. Аз просто я обожавам много. Наистина е много приятна. Сега с вас... О! Някаква банда от грифони, която... смята да се спречи срещу мен. Както виждате, специално за вас съм си сложил и специалният скин на Батман от филмът Батман срещу Супермен. Виждате колко е як. Много ме кефи, нали? Уникално яко изглежда. Това е същия скин, който Бен Афлек, същия костюм, който Бен Афлек носеше в филма. Сега е време. Има слухове, че в Gotham City се е завърнала Лигата на сенките. В последната част от тази сага, Arkham City, Батман успя да бутне Ra's al Ghul от една кула и той сам при падането си се наниза един шип и умря. Но Ra's al Ghul е известен с това, че той се потапя в лазаровият кладенец и оттам магическата течност го съживява и той живее вече над 600 години на тази планета. Unfortunate news, sir. Members of the League of Assassins have been spotted on the rooftops of Myrgani Island. Well, I presume it's the League, sir. The reporting officer's precise words were, and I quote, crazy ass ninjas. Thanks, Alfred. I'll investigate. Време е да разберем дали наистина това е Лигата на сенките, където Батман лично е тренирал, между другото. Уникалната ни кола е брутална. Нека изпробваме скоростта. Брутална е. Има електрическа защита. Да видим какво става тук. All the dead. Few people can kill two League assassins. I should set up a crime scene. Добре, това наистина са били жени войни от Лигата на убийците, Лигата на сенките. И малцина са способни да убият толкова ефикасни бойци. Всъщност. Време е да сканираме. Injuries consistent with slashing blows from a long sharp blade, like her own sword. Ранена е от порязвания с
голям и дълъг меч, точно като нейния. Same injury pattern, different uniform. They were fighting each other. Били са се една с друга, различни униформи носят. A third sword dropped in a hurry. Blood type doesn't match the other bodies. Someone got away. Whoever got away was injured badly. I should search the other rooftops. Try and pick up her trail. Тук е имало трета жена нинджа, която се е била с тях и е била много тежко ранена, но успяла да избяга. Сега е време да намерим последите от нейната кръв. Трябва да издириме тази жена. Ще преследваме нейната кръв в дири. Ето къде е ходила. Все пак знаете, че Батман е най-великият детектив на света. The assassins appear to be fighting one another. I'm following a survivor's trail. Civil war amongst the League? How is that possible? Ra's al Ghul is not known for restraint when it comes to punishing dissent. His body went missing after Arkham City. I thought the League had revived him. But perhaps not. Sir, if the League has a new leader or leaders, they could be even more dangerous than Ra's. Алфред и Батман смятат, че или Ра's al Ghul е жив и Лигата са го спасили, защото тялото му не е било намерено след битката му с Батман в Arkham City, или Лигата на Сенките има нов лидер или лидери и в момента се води нещо като гражданска война между двата отделни клана на Лигата, които се разделили. Едните са за настоящия лидер, другите са против. Време да разбереме повече. Минал е по това въже нинджата. Отново напомням, че тук вече самоличността на Батман е станала обществена тайна, т.е. всички я знаят. След като Скеркроу му разкри маската, или по-скоро лицето под маската. О! Тези са видяли нинджата да се промъква. Го приспах. Ето къде е минало нинджата. Добре. Въвява тук. Кръви много сериозно. Изглежда доста кръвозагуба има. Този каза, че до сега не е осъзнавал, че са го... че Брус Уейн е пребивал хората. И сега като знае, че Батман е Брус Уейн, може да го пребие лесно. Разбира се, няма никакво значение. Причината да не мога да покажа клипчето, в което... Ето къде има диря. В което... разкриват маската на Батман, защото, както казах в предния епизод Мистер Фриз, че самата игра не позволява да се заснима. Заснемах тези неща. Но това, което Батман направи след като разкриха маската му, той взриви имението си, за да решат всички, че е умрял.
но продължава да пази Готъм Сити по същия този начин. Аха, ето. В момента, че се обърках нещо. Да кажем на там. Бинго! Добре. The trail leads through the duct into Elliot Memorial Hospital. I'll have to power down that generator to gain access. Някой е включил генератора, за да направи капан, да не може да се влиза. Но Батман е най-велики тактик на планетата, също и детектив, така че... These battles will forge your minds and bodies into blades. The League will win. The Rebellion is weak, rotten with disloyalty. You will strike at its treacherous heart. Soon they will come. When they arrive, you strike at my command. For the League! For the League! For the League! Милите. The Batman! Protect the demon's head! То го приплеснах. Trail leads through here, but the automated door has no power. I need to find a way to open it. Добре. Кръвта върви на там, обаче изключена, вратата е изключена. Трябва да намерим начин да активираме вратата. А, ето контролно табло. Само че тук вратите са заключени. Значи трябва да намерим шахта отдолу или отгоре. Ти балони. Отгоре има шахта. Ето. Добре, отиваме директно. Ето го таблото. Няма ток. Дяволите. Алфред, I need to restore power to Elliot Memorial. Well, let's see. Ah, there's a backup generator located on the exterior of the building, sir. Thanks, Alfred. Добре. Има резервен генератор във външната част на сградата. Трябва да използваме моят Батмобил, само че този, който е най-новият ми модел, няма електрическа кука, която да зареди външният генератор. С това ще извикам един от старите си модели. Това е моят прототип на Батмобила. Първият модел. I need to stay within range of the remote control. Трудно е да се управлява с дистанционно управление. Виждате, Батман се намира долу в сградата и чрез компютърчето на китката си направлява своята кола. Време е да заредим генератора. Добре, това трябва да стигне. Чудесно. Асансьорче. Знам какво трябва да направим. Трябва да издигнем асансьора по-нависоко, за да може да видим какво има отдолу. Бинго!
The demon's head must never rise again. Вау! Тук погледнете какво кълне е ставало. Уха! Кофти начин да умреш. Тази жена каза, че главата на демона не трябва да бъде събуждана никога отново. А главата на демона е Ra's al Ghul. Тоест някой се опитва да го съживи. Еха! И това е приплесване. Вау! The trail heads over the damaged floor into the morgue. I need to find a way in. There's a fuse box in the room by the door. Батманка, да. Трябва да оцелим и това електронно табло с електрически батаранг, който трябва да се изстреля от там. Само че това е стъклена врата, която не може да бъде пробита. Това е здраво стъкло. Тоест трябва да намерим пролука в стената. Примерно в този прозорец. Той пък също е брониран. А! Говорейки за пролуки... Еха! Това е гръб. Ето една перфектна пролука. Добре. Трябва да се наелектризираме. Бинго. Забих в стената. Втори опит. Добре, това няма да е лесно. Трети опит. Може ли просто да се бия с някой, вместо да правя такива неща? Добре, успяхме. Добре, so far so good. Ето го таблото. Yes! Станало е номера, мисля. Добре. Кръвчица. Кръвчица. И кръвчица. Аха! Ето на кого е била. Нинджата е умряла. She's dead. Blood loss, I imagine, sir. Looks like she was trying to press this. Booby-trapped. Must be more complex than a single button. I should reconstruct her last moments. Нека видим какво се опитвал да прави в последните си моменти. She attempted to press this switch before succumbing to her injuries. She pressed the switch here. She hit the switch here. Looks like she pressed the lower switch here. Добре. Това е някаква комбинация от копчета, която трябва да натиснем по специфичен ред. Нека да видим откъде да почнем. That's not right. I must have hit them in the incorrect order. Сигурно не от тук. That's not right. I must have hit them in the incorrect order. Wrong. She must have hit them in a specific order. Взима живот, ще трябва внимавам. Добре, тук познахме. Нека рискуваме да сложим тук. О, добре. И остана само едно. Браво, бе! Супер! Нека видим какво става. Опала! Добре. Та там трябва да е лидера.
You dare approach Ra's al Ghul? You've brought him back too many times. The Lazarus dream's all that's keeping him alive. He will rise again. Sheathe your blade. There will be no fighting here. But war is coming. Traitors to the League conspired to stop the glorious resurrection of Ra's al Ghul. We will see Gotham burn before we let the rebels hurt our master. Then let him die. I want you gone by morning. The rebels have found another pit, a purer source. A sample of his essence is all he would need. I won't help you revive him. Then you'll face the consequences of war. We know you, Detective. You will not let innocents die. Yet you will not kill the demon's head to prevent their deaths. You will do as we ask, because your precious morality compels you to. Detective. Help me. For Talia. Wow. Значи, Ra's al Ghul наистина е жив. Една група от Лигата го е предала, иска да го убие. А друга, като тази, е лоялна до край. Иска да го спаси. Както си спомните в Arkham City, една от любимите на Батман, Талия, неговата дъщеря, загина, Джокера я уби. И... Това е болна тема на Брус Уейн, за жалост. Но какво да се прави? You know no prison can hold him, Alfred. Besides, he'll outlive any sentence. I see. Well, sir, what are you going to do? Find the other Lazarus pit. Stop it falling into the wrong hands. Добре. Сега отиваме в останалите. Места, където смятаме, че може да има части от този Лазаров кладенец. Като ги намериме, ще се погрижиме да не попаднат в грешните ръце. Ще ги унищожиме, най-вероятно. За да прецениме. За да се погрижиме тази Лига на асасините да напусне Готъм Сити. We know Ra's chose you as his successor. The rebels were not the first to betray our master. Да, тази каза, че Ra's е избрал нас за негов наследник и това е вярно. В Arkham City той видя, че ние сме единствения достоен мъж, който да се погрижи за неговата Лига. Естествено, Батман му отказа да се сътрудничи, тъй като е твърде велик, за да участва в подобни рутини. Калибрирай Батмобилните сензори, за да търсим трейс Лазарус партикли в градския воден запас. Това ще ме води до сорса. Абсолютно, сър. Сендам ви реал-тайм визуални данни сега. Бинго.